тежко организираната престъпност са изсекли гората. Най-хубавите дървета са ги изрезали. Ето, вижте какво сечище е това. Това се казва тотална сеч и унищожаване на природните богатства на Република България, която се намира в Европейския съюз. Значи в Европейския съюз, за сведение на националната сигурност, може да си унищожават всичко. Няма проблеми. Докато в Иран това не може да се случи.